Да, след малко май ще се оригна пак. Okay. Чувството на оригнята е 10 пъти по-гадно от самото ядене на това гадно тофу. Сетих. Все едно току-що съм повърнал. Също е чувство в носа, в носна кухина. Ще го сетих. Ще ти почервеня. Също. Пак. Аз ги гнусно, точно все едно повръщаш, невидимо повръщня. Същия мирис, същия загарящ. Как се нарича? Не загарящ, ми парещ. Да. Парещ усет в гърлото.